Уважаеми господин Младенов, уважаеми господин Резински, скъпи приятели от Българския културен клуб в Скопие. Позволете ми сърдечно да ви приветствам по повод 11-годишния юбилей на Българския културен клуб Скопие. Вие подехте една родолюбива инициатива, която бе свързана и с голяма доза смелост да утвърдите Българския културен клуб Скопие като една от най-важните и влиятелни културни и обществени организации на българите на територията на сегашната Република Северна Македония. Можете и занапред да разчитате на моята подкрепа във всяко начинание в полза на македонските българи и на развитието на по-тесни и взаимно изгодни отношения между Република България и Република Северна Македония. Българския културен клуб Скопие е добър пример как с труд и постоянство могат да се преодолеят наслагвани от десетилетия неразбирателства и проблеми, завещани ни от тоталитарните комунистически режими на двете страни. Желая ви от сърце здраве, успех и, разбира се, бърза европейска интеграция на Република Северна Македония в семейството на демократичните европейски народи. България ще помага на своите най-близки в Република Северна Македония. Ще вървиме заедно ръка за ръка, без да забравяме нашето общо минало и да предаваме паметта за него на младите поколения.